това видео ще ви разкажа за празника на Свети Георги на 3 ноември. Нарича се полагане на мощите и обновяване на храма в Лида. Храма на Свети Георги в Лида. За този празник малко се знае в България, но с Божията помощ се грижим да се разпространи и да се популяризира. В Зографския манастир на този празник извършваме същото литийно шествие с арабската икона на Свети Георги до отсрещния хълм до храма на Свети Георги, както и на Гергьовден, на главния празник. В третия ден на месец ноември празнуваме паметта на светия славен и всехвален великомъченик Георги Победоносец по случай обновяване на неговия храм и полагане на честните му мощи в Лида. След възкачването на престола на император Константин през 313 година, християнството става държавна религия. Тогава в палестинския град Лида започва изграждането на храм в чест на подвига на свети великомъченик Георги Победоносец. Защо владетелят е избрал точно този град в югоизточната част на Иопия, в Саронската долина, историците могат само да гадаят. Но от житието на светия ние знаем, че там е бил трибун и там е погребал своята света майка Полихрония. На 3 ноември мощите на свети великомъченик Георги били пренесени в новопостроената църква, която, както съобщават историческите хроники, била с изумителна красота. В продължение на няколко века този храм е един от най-почитаните в християнския изток, а денят на пренасенето на мощите е широко честван. В пътеписа на дякон Теодосий за местоположението на светите земи от 530 година, както и в свидетелствата на поклонника от Пияченца и Теодосий 570 година и в месечника на Сирийската църква 1030 година вече има споменаване на този празник. След завладяването на Палестина от арабите 1009 година, халифът Ал-Хаким издава заповед за унищожаване на църквата, въпреки факта, че обикновените мюсюлмани се отнасят с уважение към личността на християнския светец и го наричат Юрджус или Ал-Худар. Така светилището било унищожено и през годините само гробът на великия мъченик и олтарът останали относително запазени. Поклонниците монах Бернард и монах Епифаний през 9 век припомнят в своите бележки за християнския манастир в църквата в Свети Георги в Лида и съхраняваните в него православни реликви – колело и мраморен стълб, инструменти за мъчение на светеца. Те също така описват много чудесни явления, случващи се там. През 1010 година храмът е възстановен от император Константин IX Мономах. В реставрацията участва и кралят обединител на Унгария Иштван I. По време на опустошителните земетресения през 1033, 1067 и 1068 година храмът остава невредим и е разрушен за втори път преди атаката на Иерусалим от кръстоносците. Салах ад-Дин се опасява, че огромните гради на църквата ще бъдат използвани за изграждане на катапулти. Игумен Даниил в своите бележки 1105-106 година свидетелства за престой в пустинна местност, където преди това се е намирала църквата Свети Георги и загробница в нейния олтар. Трябва да се отбележи, че дори по времето, когато Лида остава под управлението на папските рицари, гръцките свещеници продължават да извършват православни служби в Византийската базилика, близо до мощите на светия великомъченик. През 12 век кръстоносците започват да възстановяват светилището, като възстановяват готически храм на първоначалното му място, който стои до 1187 година, а след поредното разрушение е възстановен от английския крал Ричард Лъвското сърце. През 14 век поклонници съобщават за съхраняван в църквата камък, на който е отсечена главата на Свети Георги. През 1442 година мюсюлманите завладяват Лида. Западната част на църквата е превърната в джамия, а десният й параклис на името на апостол Йоан Богослов е разглобен и разрушен. Едва през 1517 година в руините на храма, от които са останали олтарът и криптата, е възобновено православното богослужение. През 1837 година Палестина е разтърсена от силно земетресение.
Тогава сворът и северната апсида на църквата напълно се срутват. 33 години святото място лежи в руини. През 1870 година Лида е призната за юрисдикция на Иерусалимската патриаршия. Виждайки изключително потискащото състояние на светинята, Иерусалимският патриарх Кирил II помолил за помощ за нейното възстановяване, по-специално руските кавалери от ордена на Свети Георги. Император Александър II направил фантастично щедро дарение – 3000 рубли, и с тези средства те извършили глобални реставрационни работи в Лида. Под купола на новия храм били обединени и антични сгради от 12 век, централната и северната апсиди, византийска зидария, сгради от времето на кръстоносците. Централният престол на църквата е посветен на Свети Георги Победоносец, а левият е посветен на въведение в храма на Пресвета Богородица. Мощите на великомъченика се съхраняват в сребърен мощевик вляво от царските двери и се изнасят на вярващите за поклонение. 2 стълби водят до криптата на църквата, където се намира кинотафът, паметник над гроба без останките на покойника. Там се провеждат богослужения. Върху горния капак на кинотафа се освещава масло, което се използва за помазване на поклонниците и раздаване на вярващите за благословение. Също така, на една от колоните вдясно от централния престол има железни окови с верига, в които според преданието светецът е бил окован в затвора. И до днес сред поклонниците има традиция да си слагат свещените окови с молитва. На 16 ноември 1872 г. обновеният храм е осветен. От тогава православната църква молитвено възпоменава възстановяването на храма на Свети великомъченик Георги Победоносец и издигането му от руини с усилията на целия православен свят. На този ден в Лида се провежда празнична служба с участието на Иерусалимския патриарх и предстоятелите на световните православни църкви. Всички светини, съхранявани тук, се измиват с благоуханни масла, а при мощехранителницата с мощите на покровителя на града се палят свещи. След богослужението се раздава щедра милостиня на нуждаещите се и бедните, които по обичай се събират много край храма. По молитвите на светия славен великомъченик Георги, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин.